Здравейте, приятели! Ще изчакам да се включат повече хора. Така. Здравейте, приятели! Чувам до 4-то районно, където се заплашвали сервитюрката на едно заведение, където си залепих плакати. Нямал съм бил право. Ей, сега ще отида и ще им снимам лицата да ги видя на какво основание, на кой закон нямал съм аз право. Ей, сега ще отида и ще ви снимам лицата им на тези корумпирани смешници. Си мислят, че ще могат да заплашват момиченца, работиш в заведение, защото съм си бил залепил плакати. Ми няма да се залепят, да, там не допуска да се залепят плакати на Димитър Николов крадеца, който днес още, точно след този случай, ще публикувам делото му за митническа измама от захарния завод. Цялата папка. Тя е в мен, още тази вечер ще я публикувам на сайта ми. И сега отивам в четвърто да ги попитам на какво основание те заплашват хората. Каква касация имат те към изборите, че им заплашват хората? Е, сега ще чуем на какво основание те са заплашвали някакво си момиченци и се ги викали. И са и говорили, че щали да си пишат глоби и така нататък. Е, сега ще ги видим. Ти глоби ще пишат тия. Е, сега ми е много интересно да видим какво обяснение ще дадат. На какво основание, на какъв закон? Вървим към четвърто район. Тук съм вече близо. И ще ги попитам. И са те. Че да се намесват толкова грубо в изборния процес. Те, дето покровителстват купувачите и продавачите на гласове. Ето, вече съм близо до четвърто. Добър ден! Искам да попитам, тук са дошли някакви ваши колеги и са казали, че не можем да залепим плакати на заведението. И дори са заплашвали с глоби. Искам да говоря с който е го е правил това. Заведението, не знам. Не говорим за вас, някои са дошли тук и са заплашвали. Е, сега ще питам момичето. Кой те заплашваше? Къде са те? И Наталия също и ми вика, махни ги, вика, защото вика, иначе ще плаща. И къде е тази Наталия? Управителката. И аз с Диан говорих, че да не съм махат. Че аз ще говоря с полицаите, служите ги пак. Кой точно дойде под полицаите? Ами, абсолютно всичките, да ти къде са? Да говори направо с управителката. Ма няма какво да говоря, искам с полицаите да говоря, да. Еми не знам, и тук от срещата бяха, не са тези. Не са. И аз даже казах за какво се махат, няма смисъл. Ами имало, вика, интернет, така не бъде. Как така има интернет? Няма, аз искам да видя кой е точно. Как изглеждаха тия? Как изглеждаха? Служите ги пока, че обратно с Диан съм говорил да се стоят пока, че аз ще говоря с полицей.
началника предполагам вече се заминал. Заминал се си, да? Добър ден! При малко са дошли и някакви ваши колеги са казали, че не мога да ли ми покача. Не сте ви или сте ви? Не. Искам да говоря с тези, които са казали, че не мога. Ама ги няма. Утре ще дойда да говоря с началника. Добре. Добре. Всичко добро, не е към вас, нали? Аз не знам за какво става това. Аз теб-то познавам от толкова години. Добър човек. А знаеш ли? И теб-то знам, да. Е, сте добри хора. Не, аз знам, че не е от вас. Да, защото днеска ги залепихме. Момичето е, ще и сега говорих с нея. Добре, утре ще дойда при началника направо. Така. Утре, рано сутринта учим при началника на четвърто, да му задам въпроси. Как така се намесва полицията в изборния процес? Това видео ще бъде разпространено в цяла Европа. Да видят в България как се правят избори.